Прието, някой звънял ли? Не. Здравейте, ягодки. Днеска много бързо ще ви снимам, защото имам 3% на телефон, но пак помислих за вас. Обикаляме на Великден Александър Невски църквата. В момента сме на последната обиколка. Ето, това е благодатния огън и наша свещ. Това е най-добрата ми приятелка, с която тя ме снимаше на теснолинейката. И това е нейния благодатен огън. Мама не е важно да я покажеш. Аз я показах, показа мама. Ли? Да. Това е... Тук сега има много полиция, много бусове. Мисля, че ме снимаха по бъната, да, а по бенете. Както и де, в момента обикаляме. И голяма тълпа направо. Но със желание обикаляме със сърце, това е важното. И... в момента сме на почти последната обиколка. Дайте палец нагоре, се абонирайте за канала, да носим чували. И ме подкрепайте. И знаете, на 100 000 абоната обикалям целия Врачански Балкан и хода до водопада. Един врачанска скакля. Чао. Да, дори не ми стигна батерията. Спря ми батерията. Не можа да им кажеш чао ли? Казах им точно чао.